Магическа формула за сън ли е повиването или просто отлагане на проблема? Често чуваме "повивай го, за да не се буди от рефлекса на Моро". Но Моро-рефлексът не е враг, а естествена част от развитието. Когато бебето е свободно, то се учи да се справя с този рефлекс и да намира пътя към самостоятелното успокояване. Ръцете не са завръзване. Те са инструмент за опознаване на тялото и света. Повиването създава фалшива среда на сигурност. Когато дойде моментът за отвиване, заради преобръщане, бебето изведнъж е поставено в непозната среда. Свободното движение го подготвя за естественото обръщане. Ръцете на Алекс винаги са свободни да го подпрат, което е изключително важно за безопасността. Разбирам, че за някои повиването е единственият начин, но преди да увиете бебето си стегнато, помислете дали му давате възможност да се развива самостоятелно или го учите да зависи от външно ограничение. За мен свободата е ключът към спокойния сън и активното развитие. Какъв е вашият опит? Споделете в коментарите.